Здравейте, уважаеми зрители! Намираме се в дома на Ренета Стоянова, художник-такач. Поводът да направим този репортаж е първо да ви представим в подбалкански новинар майстор Ренета Стоянова. Тя не е майстор, но аз така я наричам, защото такова е вътрешното ми усещане. И втория повод е това, че тя празнува 20 годишен юбилей от дейността, която върши. За учениците, за наследството, за българщината, за широката усмивка на майстор Ренета Стоянова, сега ще ви разкажем заедно с колегата оператор Любомир Бакърджиев. Ренета, 20 години твориш красота. Благодаря. Искам да ви приветствам с добре дошли. За мен е голяма радост. Едни професионални, прекрасни журналисти и оператори да бъдат в моя дом. За мен е чест. Така че добре дошли. Добре заварила. Ние не за първи път идваме в твоя дом, но сега заварваме и виждаме още повече пана. Всъщност, разкажи ни, ти имаш уникална техника да тъчеш на стан, но не обичайните китеници, губери, черги, които сме свикнали да виждаме от по-възрастното поколение. Ти изобразяваш рози. Защо основната идея на твоите пана са розите? В последните 3 години, осъзнавайки красотата на Розовата долина, една от причините, за която се преселихме от София в тази прекрасна местност, моята любов към розите и до някъде способностите ми като художник, завършвайки художествени занаяти, но коренно две различни специалности, та качеството стана. Самия майсторлък поех от моя съпруг, мир на душата му, Божидар Стоянов, който си тръгна преди 17 години и реших да продължа неговото дело. Той обучаваше абсолютно безплатно, с огромно сърце и жар, младите хора, за да се възроди, за да се съживи този изконен старинен занаят. Той, Божидар, е силата, той е водещия. Той е можещия, той е знаещия. Аз съм само негова ученичка и художник, който се опитва да създаде нещо по-различно и да бъде уникално. До момента в България знаеш ли за други подобни творци, които тъчат на стан, рози, аз видях оттатък и много красиви други фигури, и коне, и жар птици? Да. По принцип, не само в България, дано не прозвучи нескромно, но тази техника на изработка не съществува в целия свят. Това е нещо, което създадах след Божидар и реших да съчетая от няколко стила в текачеството, плюс уменията ми като художник, да съчетая в едно това, което може да покаже красотата на българските земи. Много от моите приятели, особено в Латинска Америка и в другите континенти, те дори не знаеха за България. Но виждайки красотата на розите, колкото съм могла, разбира се, да ги направя, те питат, къде е България? Казвам, България е в Европа и е на Балканския полуостров. България, това е страната на розите, страната на чудесата и на занаятите. Ренета, разкажи ни, предполагам, че е много трудоемко да изтечеш едно такова пано на стан. Какво се случва? Сядаш на стана и... Когато реша, зависи какъв модел ще направя. Големите модели, първо, подреждам няколко кадастрона, на които правя мотива. След това го налагам на по 20 см при изработването на стана. На тези рози, примерно, и по-малките, които са пана, ги рисувам директно. Независимо дали ще е с фломастър, с креда, с каквото и да е. Въпросът е, аз рисувам директно върху самата бяла основа. Моите модели са автентични. Уникатите се създават в мига. Дори предварително не знае точно какъв ще бъде модела, но той се създава. Колко време е необходимо, за да изтечеш едно пано? Едно от тези пана, които са големите пана, вие оттатъка ще видите по-малки пана и с рози, нали определено, около месец и половина, два, понякога и повече. Зависимост колко е сложен мотива. Примерно, тук са две рози, но малките части, които са малките розички, клончетата,
Там е голяма играчка. Всъщност ти подреждаш кончета на стана, за да може след това да ги обясни. Така. А техниката, която използвам и която е една от основните техники в качеството, това е китене. Ресничките се режат на определена големина, които се завързват на основата. Например, в една от розите само на един ред аз вливам между 15 и 17 нюанса на розово-цикламената гама. Плюс розово, плюс бяло, плюс зелено и така нататък. Изработката е много бавна, но на мен ми доставя радост и удоволствие. Защото розата, тя е символ на България. Ти каза, необходимо около месец, за да се създаде една такава творба, защото това наистина е творба. В финансово измерение, колко струват тези пана? За съжаление, за много хора, аз лично не продавам. Повечето подарявам. Когато видя обич и радост в очите на хората, на мен ми доставя още по-голяма радост, защото отива в дом, в който има топлина и светлина. Приемала съм и приемам поръчки, но готовите неща, те са моите деца. С тях обикновено участвам в изложби. Определено за мен не са продаваеми, защото са вложени много любов, много труд и душа. Каза изложби, предстои откриване на голяма твоя самостоятелна изложба в Историческия музей в Карлово. Това ще бъде посветено на празника на розата в Подбалкана. Кога ще бъде откриването? На 1 май? По принцип, в началото на май от Исторически музей Карлово ще дойдат да вземат паната и да ги подредиме, защото ще участвам с доста брой пана рози, заедно с мои две ученички последователи на нашето дело с Божидар, за което аз съм безкрайно щастлива и вие сте първата медия, с която споделям. И ние сме щастливи, че споделяте с нас. Заедно да поканим карловци и гостите на града тогава да дойдат, за да се възхитят. То трябва да го видиш на живо това нещо. Друго е по телевизията, съвсем друго е да се докоснеш наистина до тези красоти. Благодаря. По принцип съм поканила повечето от моите ученици, които са на по-голяма възраст, защото малките ученици трябва да задължа един вид техните родители, но всички са поканени на тази изложба, която е 20 години, откакто съм художник-такач на хоризонтален стан. Щастлива съм да споделя. В изработването на някои от паната са участвали 10-14 ученици в последните две години, които може би ще присъстват на изложбата, но за мен е голяма радост и гордост дори участието на две мои ученички, които ще представят техните пана, направени по техни проекти, направени на техните станове. Емилия Симеонова от град Добрич, която не само вече работи две години на стан, но тя вече води курсовете по качество в читалището в Добрич и ще представя с голяма радост Иляна Дамянова от София, която ще бъде с три пана уникални. Няма да съобщавам точно каква е изработката, за да бъде все пак много впечатляващо и вълнуващо за тези посетители. Носят ли удовлетворение вашите ученици и творбите, на които вие сте ги научили? Най-голямата радост е, когато видиш в очите и в душите на тези, които си обучавал, независимо колко време по време на курсовете, когато видиш техните творби, това са техните деца, защото аз казвам деца. Но моите бели гълъби, моите ученици, ме радват много повече, отколкото аз когато създавам. Тяхното творчество е много по-ценно за мен, защото те са попили от уроците, които са били при мен. Така че каква по-голяма радост? Ренета, много малко хора в днешно време успяват да пресъздадат, да родят и да продължават тази апостолска мисия да предават старите занаяти. Как го правиш? Защото се изисква доста енергия. Един път да работиш на стана, един път да обучаваш ученици. Това е много специфично. Интересното е...
2013 и 2014 бях поканена в Сопотския снаф, където обучавах малката група. Точно в българския традиционен стил. Те бяха много малки дечица, от 5 годишни и половина до 10 годишни. Но децата на Розовата долина, както съм споделяла и друг път, те са уникални. Те са толкова сръчни, те са като попивателни. Посяваш в тях и веднага започва да покълва. Те сами създаваха моделите. Аз им давах шанса да рисуват как иска да бъде, примерно, дадената пътечка или даденото пано. Когато децата започват да разсъждават, когато започват да създават, те тогава са много емоционални и жарки. Те умеят да бъдат творци. И това беше моята радост. В последните 3 години се занимавам с малко по-големи хора, по-големи между 25, 30, 35 годишни. Това са млади създания, които са абсолютно готови и е нужно само да ги погалиш, само да полети с овалката, да чуят песента на стана и всичко в тях се отваря. Те започват дори да споделят спомени, че са го правили на сън. И това е впечатляващото. Значи нужно е даден човек, откривайки даден майстор, дърворезбар, тъкач, пластар, нали, различни видове професии, той да знае, че е насочен към този занаят. А нашите занаяти, те са от хилядолетия. България е била велика. Българският народ, преминавайки много дълго разстояние, той е бил в съпричастно с други народи. Заимствали са си. Българският народ има огромна съкровищница на умятности и занаяти. Много пъти съм го казвала, занаятите, те са животворящата сила, светлина и храна за душата на Твореца. Когато човек създава, когато човек твори, той е удовлетворен, той е щастлив. Нали точно така вярата, занаятите, традициите, обичаите, българският език запази народа 500 години, дори под турско робство. Българският народ е уникален. Ние сме творци, благословени творци. Какво ти шепне песента на стана, когато седнеш на него? Стана за мен, казала съм го и друг път, е моето пристанище. Може би хората ще се учудат, но в продължение на седмица, на две, на три, аз не излизам от къщи. Защото когато създавам нещо, когато трябва да бъде нещо уникално, аз нямам търпение. Може през дена дори да не съм мяла. Имам винаги едно шише вода с мен. Но когато създаваш нещо, приказката на стана, песента на стана е омайваща. Тя е толкова завладяваща и магнетична, че не можеш да се отделиш от него. Въпреки, че той е много стар стан, почти автентичен, ще стане на 100 години след едно десетилетие, но неговата песен е очарователна. Разкажи ни за другите пана. На тях виждаме коне, жар птици. Историята на тези жар птици беше много интересна, припомни ни. По-големите пана, които сте виждали и ще представиме пред зрителите, те са направени на по-широкия стан, на който всички части са дълги по 2 метра. Златогрив, така съм нарекла белия кон, златогрив с стадото овчици при водопада. Той е с височина 2 метра и 20 сантиметра, но ширината му е 1 метър и 85. Горе-долу на тази ширина, не горе-долу, абсолютно на тази ширина са жар птиците. Аз сънувах, може би. Жар птиците, те са символ от митологията. Но те са силата на прераждащия, подновяващия, новия и вечния живот. И може би тази емоционалност от даден сън ми създаде идеята да ги направя. По принцип тези пана се изработват между 4 и 5 месеца. На жар птиците, които са, там има около 800 броя паети, зашити след изтъкаването. Някъде около 100-120 маниста. Отделно съм монтирала и златната сърма.
Така че това са пана с много по-друга техника на изработка и много по-различно и като ширина на самия стан. Максим и Албена, така както съм ги нарекла фигуристите, върху лед, те са изработени за около месец и нещо. При тях беше трудното самото извайване на тялото. Това става при една тяхна победа. Втория златен медал, световен златен медал за България. Аз бях толкова впечатлена и щастлива, защото лично аз съм карала 32 години кънки на лед в София и фактически, когато спечелиха втория медал, беше някъде 2-3 часа през нощта. Грабнах скицника и започнах да рисувам. Седмица, две рисувах. Много е важно не да нарисуваш на скицника или на кадастрон телата. Много е важно как ще се изтъчат, защото когато се отреже едно пано, то се скъсява, то се демонтира. Там беше голямото разколниче на майсторлъка. Така че има си тънкости в занаята. Винаги съм казвала на моите ученици, които вече са 8-9 стана в България. Предвиждайте, независимо какво тъчете, по 15-20 см по-дълго да бъде. Щастлива съм, че ги има и че пеят техните станове. Благодаря ти, Ренета, за това интервю. Ние ти желаем винаги да бъдеш така енергична и винаги да имаш самочувствието да даваш и да раздаваш добрина и българщина на всички в цялата страна, които пожелаят да се докоснат до това невероятно позабравено изкуство. Благодаря за вашето внимание. За мен е чест и радост и вие да сте живи и здрави. И винаги да се срещаме с обич.